Всичко започнало преди 2 години, когато Михаил трябвало да напише дипломната си работа, за да завърши магистърската си степен по електронно обучение в Софийския университет. Той е решил да направи софтуер за училищен електронен дневник. В началото Мишо и неговият съученик от природо-математическата гимназия Лъчезар Григоров решили да изградят само електронен бележник, в който родителите да проверяват оценките на децата си. По-късно обаче младежите разработват цялостна система на електронен дневник, в който включват разписанието на часовете, забележките на учителите, отсъствията на учениците, оценките по всички предмети, писмени и контролни работи и домашни задачи. Първото училище, което внедрява дневника, е основно училище Бачо Киров в Велико Търново. Като цяло среща много поздравления за това, което сме направили, за това, че сме направили системата и то сме направили по такъв начин. Родителите в общия случай са доволни, тъй като на тях им се дава още една възможност да следят учебния процес, да виждат какво се случва с оценките, с децата им, с отсъствията. Става по-прозрачно всичко, което се случва в училището. Самите преподаватели, учителите също реагират добре, особено тези, които са иновативни, които искат постоянно да подобряват учебния процес в училище и виждат в тази система една система за контрол, за тясна връзка между тях и родителите. Училищното ръководство също е доволно, защото те имат пък общ поглед върху това, което се случва в училищата. Така че може да се каже, че общо взето отзивите, които да стигат до нас, са все положителни и хората харесват промяната в тая посока с такива нови инструменти, с нови приложения и системи, които да се ползват в училищата. Електронният дневник ползват още 3 училища в областта. Средно общо образователно училище Георги Измирлиев в Горна Оряховица, средно общо образователно училище Димитър Благоев в Свищов и основно училище Димитър Благоев в Велико Търново. Няма място за притеснение от родителите за изтичане на лични данни на децата им, увери Лъчезар Григоров. Ние имаме 3 нива на сигурност. В банките в чужбина генерират един списък с кодове, който е уникален за дадения потребител. И ние също сме направили системата да поддържа това генериране. Има 200 кода, които всеки преподавател, преди да влезе в системата, трябва да въведе даден код под даден номер. Когато го въведе или не го въведе съответно, но системата го иска, този код отпада. Тоест, ако той забележи, че списъка с кодовете го няма, може да бъде генериран нов лист и по този начин да се защити. Отделно има записване на информацията на влизанията, т.е. в колко часа, кога, от кой уникален адрес на компютър е влязал човека в системата. И отделно си има и потребителско име и парола. Електронната система все още не е завършена напълно. Работим по създаването на още опции в дневника, допълниха изобретателите.